И те гледате лице в лице. Знаете, пътищарите стъчкуват. Тук е Настамир Ананиев, Комисия по регионална политика на парламента. Ще говорим за тези проблеми, но преди това, защо групата на Продължаваме промяната се раздели на две по отношение на гласуването за връщането на Иван Иванов на поста шеф на Кевър? А, всъщност не сме се разделени на две. Ако сте следили самия демат, ние а, не гласувахме Uh, поне по-малко колеги гласуваха при първото гласуване, тъй като uh, това, което бяхме обсъждали ние предварително обсъждане на група, бяхме решили всеки да гласува по начин, по който прецени, нали, да няма политическо гласуване. Uh, и при първото гласуване ще видите, че имаше различни, при второто различни, мисля, че при второто гласуване около една трета от колегите гласуваха. Да. Така че Иван Иванов вече е председателя на Кевър. Ми, аз, и с аз, вашето аз, участие. Аз, аз не разбрах защо всички и ГЕРБ, и ДПС, и ИТАНА твърдят, че а, решението на Конституционния съд го връща на поста. И че няма нужда от а, такова решение. Защо трябваше да гласуваме Народното събрание тогава? Питайте си юристите, Ми, е, Ще ви кажа, че според мен нямаше нужда, ако те са прави. Ако не са прави, значи не, решението на къса не може да го върне. Затова искаха и решение на Народното събрание. Добре, както се казва, двойно подпечатано. Кажете вашата версия, кой свали правителството? А, всъщност, правителството беше свалено от много големи економически интереси който си мисли, че има нещо различно, значи не следи динамиката българската политика. Говориме за едно огромно задколисно блато, в което милиарди а, се въртат а, и те се въртат между обичайните заподозрени. Няма, а, имам правит, а, даже, а, вижте, в регионална комисия, където съм аз, пътищата, а, ние вчера имахме комисия като предложихме на всички коректни фирми, които са били и са си изпълнили нормално заданията, да се разплатиме. Това е нормално. Държавата да е коректна към бизнеса. Не дойдоха от ГЕРБ, от ДПС и от Възраждане. И нямаше кворум. Не можахме да проведем тази комисия. Искахме да се разплатим с изрядните фирми. Днес аз предложих а, да се удължи решението, нали знаете, до 30 септември, затова стъчкуваха всички пътищари, затова бяха обвиненията от камера пътища, а, че нямаме, а, няма да ни стигне времето до 30 септември, всъщност тогава вече няма да има и парламент, ще има пред, предсрочни избори, кампания най-вероятно. Днес имаше комисия с решение да удължиме с два месеца до 30 ноември, когато вече ще има парламент, ще може да се вземат решения. ГЕРБ и ДПС се отново не дойдоха. Призовавам камера пътища и всички пътни фирми да отидат. ето тук е офиса до BTV на ГЕРБ, да стъчкуват там, на булевард Стамбулистския офиса на ДПС, да отидат и да протестират пред офиса на тези политически партии, които се държат абсолютно неотговорно. И тук не говорим за ляв, десен, либерал или консерватор. Тук говорим за нещо, което е прагматично, което ще подпомогне идващото служебно правителство, защото просто няма да има парламент. Знаете, че когато има служебен кабинет, а, няма парламент. А, и от друга страна, между другото, получих днеска справка от ДАНС свързана точно с пътните ремонти, които казват, че има реален риск а, за държавата, ако остане тази дата от 30 септември. Герб и ДПС не се интересуват от това нещо. Интересното друго в справката на ДАНС е свързано вчера с изявлението на регионалния министр, който излезе и каза, нали знаете, че АПИ прекрати обществените поръчки, които трябваше да развържа този възел, с една дума нови обществени поръчки. Не АПИ, каза ка. Така казват, че казака. Но а, всъщност се оказва, че имаме 7 поръчки. Две от които има становище по КЗК, те не са го обжавали, въобще не са чакали третота и са прекратили всичките седем. Между другото срока за обжаване още не е изтекал. Но вчера имаше едно обвинение, че Кирил Петков е виновен а, за това, което се е случило, защото а, знаете, че ние искаме по принцип да няма субективен фактор при обществените поръчки. Цената да бъде определящо. Също с най-ниска цена. А, и искаме това да има най-голяма тежест, така нареченото 80 към 20. От регионалното министерство настояват на 60 на 40. И те казват, че тъй като ние сме настоявали за тази тежест, заради това а, а, КЗК е бутно поръчките. Нали вчера така беше заявено? Защото се осъществява, така да се каже, държавни интерес е преимуществен. А слушайте какво пише в а, справката на ДАНС. Три причини за прекратяване от КЗК на обществените поръчки. Първата е, че е предвид срок за одобряване на сертификатите, няма такъв срок. С една дума, който е шефа на АПИ, може да ви даде сертификат за извършена дейност, може да си го задържи в чекмеджето и да не ви го дава никога. Или ако бъде мотивиран, тогава да ви го даде. С една дума не може да си получите парите. Второто нещо е срок за освобождаване на гаранцията. Знаете, че всички слагат гаранция, няма такъв срок. Има пред това е причината, заради която КЗК е спряла тези поръчки. И третото нащо, нещо е, че изискванията за една от позицията отговорник на специализирано звено има ограничителни, дискриминационни изисквания. Ето ги трите в справката на ДАНС. Написани всъщност какви са причините. Но... Тоест, вие не можете ли да разберете от казъка какви са причините? Та ДАНС трябва да ви не, тълкува решението на КАЗК. Не, днеска пристигна справка, която съвпадна с а, това, което щяхме да гледаме на комисия и която потвърди, че вчера, което регионално министерство изнесаха, не е истина. Но вие не ме попитах... четохте ли решението на казъка? Не, не съм го чел. Аз не подготвях. Поддъквих... а вие четете решението на Данс. Не, това не е решение а е справка. А, справката справка на Данс. Данс. Справката на Данс по този Добре. конкретен газ, а, казус с цялата фактология. Казвате, че Данс отрича факта, че КЗК унищожава тези а, поръчки, защото се толерира държавния интерес. Това ли Не, казват? казвам, че АПИ не е приготвило обществената поръчка по нормален начин, може нарочно да е саботирало обществената поръчка, защото когато паднат обществените поръчки, пак работиме с старите фирми. С една дума, да фирмите, които си работят вече десетина години, на обич... обичайните за подозрени, и когато няма нови обществени поръчки, за да имаме нов избор, за да има конкуренция, всъщност на пазара, за това а, някой трябва да поеме отговорно. Той е кой? За мен е, първо трябва да започне пред, през а, а, управителния съвет председателя на АПИ, но и регионалният министр също носи отговорност, защото той е принципал. Той е принципал на. А, това е обаче на, в дайте време. Кажете сега на тези хора. Поне в стъчкуват... бъдеще това се случва днес, сега. Да, да, да. обаче кажете на тези хора, които стъчкуват, защо не им платите за изработеното? И работниците нямат заплати. Вчера искахме да изплатиме на всички коректни фирми, никой не дойде на комисия. Ето, затова ви казах да отидат да, да стъчкуват пред офисите на Герпи на ДПС. Можехме да вземем това решение. А, вчера, днес, да вземем решението да удължиме срок. Въпросът е, а между другото, аз утре а, ще направя още един опит за извърена комисия. В, можем да го направим, защото трябва да се държиме отговорно. Но въпросът е, когато има тежко политическо лицемерие, за което се е, крие и страх. И знаете ли, е, е, днеска знаете ли кога падна кворума? Днеска трябваше да гласуваме четири закона, свързани с ПВУ. Парите, знаете, които ни дава Европа, а, бе, имам пред Плани грантовете. План за възстановяване и устойчивост. План да, хората за възстановяване и устойчивост. Милиарди yeah. ни се дават. Имам пред без никакви... Имаме изисквания, разбира се. Едно от нещата да промениме различни закони. Днеска трябваше да гласуваме четири тези закони. Какво направиха ГЕРБ и ДПС и Възраждане? Бутнаха кворума. Не се регистрираха. Ето а, този а, хубавия а, проект, който е в ЗУД, законството на, на територията, всеки един човек да може да си сложи а, солар на покрива с уведомителен режим. Със съвсем облегчен режим. Да, Няма нужда да нямам обяснение, защо не го приехте книжа. при тази тежка зима, която идва. И ако някой отговорно да... ако... поведение на ГЕРБ, ДПС и възраждане. И всеки може да го види, защото а, а, едно е да имаш а, своя политика, едно е да имаш а, да се опиташ да си защитиш лидера. Но съвсем друго е да мислиш за българските граждани. Ние полагаме тази клетва и министрите я полагат, и народните представители да работим за всички така, никакъв личен е интерес, но призовавам парламента да приеме този закон, за да могат хората, които имат възможност да си сложат солари. Аз няма къде да, да? се да сложа. Но с, ще... с тази цена на да, тока Да, защото с тази е, е, цена е, е, нормална... на тока и с вероятността да имаме такъв проблем, това би облегчило да наутре се случи. това. Ето, това е зад колисието. Това са економическите интереси. Економически интереси движат тези камери, между другото. А, знаете ли, че а, по мое предложение и входиране индексацията на строителните договори. Го а, сложихме, тъй като а, сме. В риск европроектите, евросредствата, които, сме, а, а, които получаваме, Добре. ако не бъдат индексирани, да връщаме милиарди еврове на Европейския съюз. Имаме ли срок Затова, за това? Имаме ли срок за това? А, а, минахме индексацията на първо отчетене. Утре, ако не се случи в зала, ако пак бутнат договора... А, кворума имате предвид. А, кворума, извинявайте. Няма значение, разбирам. Ако пак бутнат кворума... А, тази индексация също няма да мине. Но за мен е важно, имаме средства, които ни се предоставят, които трябва да стигнат до българските граждани. Искате да граждани, кажете, до че ако утре бизнес. това не го гласуват, ние ще загубим автоматично средства. А, това не може да се гласува вижте, октомври, индексацията, например. Индексацията, всички виждаме инфлацията. Представете се, че има евро догу, европроект, който се изпълнява за строителство. Ако той не бъде индексиран по някакъв начин, защото средствата не са достатъчни да бъде довършен, ще се води, че, че самия проект не е завършен. Когато не е завършен, ние трябва да връщаме... Така, към финала на, на нашия на разговор, паконис... искам, на европейски... искам да изясним едно нещо. Това може аз да се пробвам да обобщя, пък вие ще кажете. Ако има заседание на регионалната комисия... Утре ще пробвам а, Тези пътищари, които стъчкуват в момента, ще могат да си получат парите. А, не, това е задължаване на срока от 30 септември. Вчера падна комисията за получаването на парите. А, вчера имаше комисия... Може ли утре да направим още, още един опит? Времето е много кратко, за, за, имам преди за две точки в една комисия. Ние можем да приемем удължаване на срока защото вчера можехме да приемеме, а днес или утре да го гледаме в зала. Също ние нямаме физическото време. Аз а защо се бавите толкова, господин Ананиев? Защото тези хора предупреждават отдавна, че имат проблеми. Също не сме се бавили. Знаете, че на 15 юни получихме междуведомствения доклад. Преди 10 а дена... А служебното правителство непрекъснато се говори, че тези хора получават пари, не, защото не, не, били но... корупционни сделките, не си върши но... работа. А пътищата се рушат, господин Ананиев. Абсолютно съм съгласен знавате че имаме Uh, междуведомствен доклад, 906 задания са проверени uh, и се оказва, че uh, имаме голям проблем. 79% от тези договори не отговарят. Това са нашите и вашите пари. Защо трябва да плащаме за нещо, което не е проверено от контролния орган. Сега е възложено на ДНСК да го провери на АДФа и да провери. И когато нещо е изрядно и е изпълнено, защото получихме информация, че има uh, път, който пише, че е ремонтиран или поддържан, но никога не се е случвало. Защо трябва да плащаме за този път? Добре, разбира. Нека някой да провери, да защитиме публичния интерес, проверките. но нека пътищарите да премещат протеста си пред централата на ГЕРБ и централата на ДПС. Благодаря за този разговор. А сега следва разговор.